Здравей! Аз съм Милена и съм практически стратег за стартъпи и малки и средни бизнеси. Днес ще говорим защо продажбите не решават проблемите ти. Всеки ти казва продавай, продавай, продавай. Аз ти казвам спри за момент. Повечето продажби не означават по-добър бизнес, защото може да се окаже, че продаваш на загуба. Можеш да убиваш собствения си паричен поток с всяка следваща продажба. И най-лошото, може да привличаш още повече от тези клиенти, които после ще се съсипят съвсем бавно и мъчително, в продължение на години. Как е възможно повече продажби да са лоши? Ами така, продаваш продукт за 100 лева. Разходите ти, материали, труд, доставка, поддръжка са 110 лева. Колко печелиш? Минус 10. На всяка продажба. Колкото повече продаваш, толкова повече губиш. Просто, но хората го пропускат. Защото сме свикнали да мислим, че оборот означава успех. И после се чудят защо в края на месеца не остава нищо. Причината е, че продажбите крият истината. Казвате, че ти върви, но сметката не го показва. Истинският въпрос не е колко продаваш. Истинският въпрос е колко печелиш на клиент. И още, колко ти струва да обслужиш този клиент през цялото време. Защото познай какво. Някои клиенти са на печалба, други са на загуба. Ама повечето бизнеси не знаят кои са. Те гледат обща сума в края на месеца и си казват супер, имаме продажби. А вътрешно нещата не са съвсем розови. Нека вземем два примера. Фирма А с 10 клиента. Всеки клиент носи по 5000 лева печалба на година. Общо 50 000 чисто. 10 човека за обслужване. Фирма Б, 100 клиента, всеки клиент носи 500 лева печалба. Това са също 50 000 на година. Но за да обслужиш тези 100 клиента, ти имаш нужда от двама допълнителни служители. И да добавим малко повече нерви. Коя фирма е по-стабилна? Фирма А с 10 клиента или фирма Б с 100 клиента? Фирма Б има 100 клиента, има продажби, но няма живот. Истината е там, където не гледаш. В печалбата на клиент, а не в броя на клиенти. Как да разбереш как е при теб? Не ти трябва сложна сметка. Вземи последните 3 месеца. Сметни колко пари са влезли от продажби. Сметни всички преки разходи. Материали, труд, доставки, поддръжка. Извади. Това ти е печалбата. После я раздели на броя клиенти. Това ти е печалбата на клиент. Ако е отрицателна, продаваш на загуба. Ако е много ниска, имаш проблем с един или повече платци, които те пращат в червено. Това е сметка за 10 минути с калкулатор. Опитай още тази седмица и няма да повярваш какво ще видиш. И така, следващия път, когато някой ти каже, че ти трябват повече продажби, спри. Първо си отговори, печеля ли на клиент или губя. Обслужването на този клиент струва ли повече, отколкото той ми носи? Имам ли клиенти, които всъщност ме съсипват бавно? Продажбите не решават проблеми. Те ги маскират. Решението е да знаеш кой клиент ти носи хляба и кой ти го взима. Ако искаш да проверим заедно, линк в описанието.